Добър вечер на всички вас, които сте пред екраните. Добър вечер на хората, които са тук в залата, с благодарност и пълна вяра към всички вас, към всички тях тук и към мен за това, че и днес сме се събрали да се чуеме, да се видим и да поговорим по днешната лекция. Тази лекция всъщност на мен много ми допадна и затова аз самата пожелах да я развия. Конкуренция и негативна и всякаква зависимост от нея. Нека да разгледаме, след като разгледаме днес всичко, ще разберем и кое ни пречи, как ни пречи и защо ни пречи от конкуренцията. Но първо да се представя, аз съм Цветанка Дренска, праничен лечител, праничен преподавател в организацията на Ясен Николов Прана България и Фондация Деца на България. Благодаря му за това, че ми е дал и знанията, и ученията, и всичко, което имаме, за да можем да се развиваме и да работиме. Сега вече, след като се представих, трябва пак винаги си говорим за какво е прана, защото да, много години, вече 7 години, както изнасям лекции, винаги повтарям какво е прана, но нека и днес да си кажем, прана е жизнена енергия. Всеки човек трябва да има определено количество жизнена, чиста енергия, да подчертаем, защото всички имат жизнена енергия, но не винаги тя е чиста. А точно това е принципът, че когато енергията се замърси, тя не може да се развали, а тя се замърсява се от нашите мисли, чувства, действия, тогава тя замърсява нашите органи и тогава те боледуват. Ние приемаме тая енергия през енергийни центрове, които наричаме чакри, които ги сравняват с чакръците, защото енергията се приема, тя е навсякъде около нас, приема се, завърта се в тези така наречени енергийни центрове или чакри и навлиза в нашите тела. Когато тя е чиста, тогава човек е здрав. Но когато енергията се замърси, тогава човек започва да боледува. И от какво може да се замърси нашата енергия? Нашата енергия се замърсява от страх, стрес, напрежение, притеснение, безпокойство, от завист, суроки, злоба, омраза, гняв, агресия, такава вътрешна вербална агресия, от илюзия, заблуда, лъжа. И всичко това действа на нашата енергия, когато тя се замърсява и човек започва да боледуват органите, тъй като те нямат чистата енергия. Какво всъщност е лечението в прана лечението? Целта е да се премахне тази замърсена енергия, да се подаде чиста енергия и тогава вече тази чиста енергия и човешкото тяло започват да се лекуват. Чистата енергия лекува човешкото тяло. То няма нужда от нищо друго. То се самолекува. Така че накратко винаги искам да представя какво е праната и праната да кажем, това е учение. Аз много държа на това да се знае, че това е учение. И то е направено от един филипинец. То всъщност е възобновено. Нали, преди 2000 години хората се лекували така. Той го е структурирал, направил го е в книги, по които ние се учиме. Имаме преподаватели, като Ясен Николов и на по-ниските нива. И ние преподаваме първо-второ ниво. Така че всъщност
Това, както казах, е наука, не да си го мислиме, че нещо аз мога, пък другия не може. Всеки може, но всеки трябва да изкара курсове, да се запознае, да чувства енергията, да може да разбере как да се изчиства тая замърсена енергия, как да се подава чиста енергия, откъде се взема и така вече човек да може да се самолекува, лекува себе си и хората около себе си. Това е безконтактно лечение. Лечение от разстояние. Така че до тук мисля, че с праната си поговорихме, запознахме се и сега да започнем по темата. Както казах, тя просто ми стана много любима, защото къде няма конкуренция, конкуренцията може да бъде два вида. Градивна и другата, която е негативна, или когато ние правиме така, че самите се замърсяваме, когато се конкурираме без да има нужда от това. И затова тази конкуренция до някъде е излишна за нас. Ако ние осъзнаваме, че тази конкуренция ще ни замърси. Но сега ще разберем в процеса на лекцията защо и кога тя ни замърсява. И ще разгледаме всъщност период, в който ние всъщност се замърсяваме. Ще започнем още от семейството, след това ще преминем към вече по-високите нива, когато хората имат и деца, при възпитанието на децата, при спортуването, при работа, в училищата и навсякъде. Но ще започнем подред. Още в това, че двама млади се харесват и искат да се съберат, те започват да проявяват една конкуренция помежду си. Дали жената или мъжа, всеки иска да покаже, че да, знае много неща, за да бъде харесан от другия. Но много често, понякога се греши в това, защото се прикриват неща, които по-късно се показват и хората се разочароват. Хубаво е да се знае, още от началото да има осъзнатост, че човек, когато започне да контактува с някой друг млад човек и има желание за една стабилна семейна връзка, трябва да има чистота и яснота в мисли, в изказ, във всичко, което трябва да покаже, защото те трябва предварително да се разберат с какво и как ще заживеят от тук нататъка. Така че не трябва нищо да се прикрива, но точно тук идва тая конкуренция негативна. Аз, така мога, аз ще овладея след това семейството, другия си мисли и аз така мога, аз ще направя това. И когато вече дойде съвместния живот, започват понякога неприятностите, защото тогава човек някакси се отваря и започва съвсем целенасочено да показва своята конкуренция. А когато има такава конкуренция, излишна, казана или негативна, тя носи своите замърсени енергии. Тя носи гнева, агресията, злобата, омразата, ревността и всичко това във времето се наслагва, замърсява енергиите на човека и те започват в един момент да се чувстват зле, да се отдалечават, да не се разбират, но ние пък сега нека да помислим за позитивността в семейството, не толкова в негативната част, да допуснем, че те ще имат и наследници, ще имат деца. И тук вече ще говорим и кои други се включват в семейството. Ами освен двама млади,
има свекър, свекърва, тъс и тъща, които също искат да докажат нещо, да покажат нещо или искат по някакъв начин да съжалят своя човек. Дали ще е момичето, дали ще е момчето. Съжалявайки своя човек, искайки всичко най-добро за него, нараняват от срещната страна. Защото да, те могат, нали, момчето и момичето вече, когато имате наследник, могат да се грижат за него съвместно. Но тук идва другата страна, както казах, бабата и дядото или свекъра и свекърбата, ако може да ги наречем и обратната страна, те по някакъв начин започват да дават съвети и да се конкурират с младите. Да, защото ние сме по-възрастни, минали сме по този път и много възрастни хора смятат, че са и по-мъдри, но не винаги възрастта определя мъдростта. Не винаги. Да, хората такава нагласа имаме, но някак си трябва да бъдат оставени младите сами да могат да се напаснат, както се казва, да тръгнат по своя си път. Какво значи да тръгнат по своя път? Кой ще работи, кой ще помага, кой ще готви, кой ще чисти или каквото и да е. Но не старите да бъдат точно, защото там мама свекърва иска да докаже, че тя много знае и може да помогне на младите, дали с гледане на дете и с съвети, как то трябва да бъде гледано, хранено и така. Дали тъста, който иска да покаже, че той знае повече от сина си, и тук пак става една намеса, дали майката на булката, която или така на женската страна иска да каже и тя знае много, конкуренция от всякъде, излишна, негативна конкуренция, носеща само негативизъм, носеща огорчение. Младите започват да се стресират от всичко това и вместо да действат за себе си и за детето, те почват в един кръговрат, днес той е казал нещо и друго. Затова като съвет ли как бих дала, нека ние защото и аз съм от тая генерация, по-възрастните, да се отдръпнем, когато младите направят своето семейство. Нека те сами, както и ние, ама то си върви по наследство всичко това, защото и ние сме били млади и ние сме минали по същия път и това от опит може да го кажем, защото и ние така сме били съветвани, но сега, когато вече живота по някакъв начин върви много по-напред и е по-осъзнато казано, нека да бъдем осъзнатите, леко да се отдръпнем, да оставим младите, младите да се напаснат, да се разберат кой от тях ще бъде водещия в живота, кой няма, кой ще помага за бебето, кой ще помага за готвенето и така. Така че нека те да живеят тяхния си живот и с радост и щастие, с здраве да могат да преминават през всички препятствия, които имат в живота. Защото в живота не е само радост. В живота има също така и своите си негативизми, дали детето е болно, дали някой от двамата, така че винаги има за какво да се мисли. Но нека това да бъдат те, с тях без да имат тази конкуренция помежду си. Без да имат тази конкуренция. Колкото по-малко се конкурират, толкова по-добре, защото няма да имат онези енергии, за които говорихме и за които е необходима прана лечението. Защото не винаги хората осъзнават, че имат нужда от това лечение. Така че преминаваме по-нататък. Детето тръгва на детска градина и стига в първи клас. Ето тук ще разгледаме какво значи конкуренцията от страна на родителите. Почват да се търсят училища. Най-доброто училище за моето дете.
то да бъде с добри учители, директори, да бъде доброто училище. Даже много деца тръгват и на частни училища. Това са много скъпо платени училища и затова там могат да си позволят, така да кажем, хора, които имат повече материални възможности. Но да ви кажа, навсякъде учителите са зависими от образователната система. Един път от нея и втори път от децата, които вече възпитани на едно ниво, дали са послушни или не, дали създават неприятни ситуации в самите класове, защото има деца, които този период от детската градина до училището, те са онези деца, за които ние сме говорили, превъзбудените, започват самите те да се налагат там, започват да се конкурират с учителите, защото не ще да се подчинят на реда, който е създаден в училище. И ето пак напрежение. Напрежение в самото дете. Може то, да кажем, да е в най-елитното училище, но ако то няма навика на слушане, на разбиране, на спокойствие от негова страна, то създава ситуация на неразбирателство вътре в класа, превъзбуждат се и други деца, учителите започват да се изнервят и ето пак замърсяване и пак казваме излишна конкуренция. Няма значение в кое училище ще си и как ще си. Въпросът е какво е детето, възпитанието на детето, може би, защото много родители допускат много свободно, държание на децата. Да, свободата на децата е необходима, но дали свободата не граничи с свободията, защото понякога тези деца стават толкова свободни, че те не се подчиняват освен на родителите си, ето къде имаме другата конкуренция, деца, родители. Те дотам достигат, че те започват, смятат се за много знаещи вече, много така, да не кажем думата разглезени, но гледани и смятат, че това е времето, когато могат да се налагат. Някакси децата трябва да се възпитават, че има ред, особено в училище, че всички дечица са като тях, а също и учителите са тези, които могат и трябва да създават реда в училище. А пък в училище какво да говорим? Там също има много голяма конкуренция и между учителите. Да, учителите почват да казват, този клас е по-добър. Другия клас е тук, извинявам се, но тук нещо има. Другия клас е по-лош. И ето между класовете се създава една конкуренция, едно неразбирателство. Така че учителите, директорите също влизат в една такава негативна или излишна конкуренция. Излишна. Ако те се състезават градивно и проявяват добрата конкуренция, с която могат да въздействат на децата, могат да им дадат позитивната част от конкуренция, това е прекрасно. Но когато те започнат по някакъв начин да не се разбират, самите учители, самите директори, а тук вече на едно ниво става и отношение между учители и родители, защото родителя винаги смята, че неговото дете е най-доброто. Да, така е. Ние сме родители, защо да не смятаме? Но понякога надценяваме потенциала на нашите деца. Трябва да ги оставим в спокойствие да приемат всичко.
Не да ги правим винаги, че те са най-знаещите, най-можещите. Кой не иска детето му да е знаещо и можещо? Кой не иска те да се издигат нагоре? Но когато те са много превъзбудени, нека да ги успокоим по-скоро. Нека и родителите да имат тази роля, защото те, влизайки в контакт с учителите, започва една борба между учител и родител. Учителите, искайки да обърнат внимание на родителите за възпитанието на децата, има родители, които се нараняват от това нещо и започват да се борят с учителите, че виждате ли, вие не знаете, не можете да ги укротите. Всичко е до нас, мили хора. Всичко е до нас. До всички нас. Учители, родители, директори, трябва да бъдем в едно общо. И също цялата образователна система, отгоре до долу, трябва да дава тази възможност децата да получават добри знания, не напрежение. Спускат се толкова материали, децата се напрягат от цялото това състояние, защото те трябва сега да научат това, второ, трето, четвърто, пето. За тях още малки им идва в повече. Нека така да направи и самата образователна система. Бавно и полека всичко ще се научи. Всичко ще олегне в ума на детето. Но когато е преподадено по добър начин, по спокоен начин, когато не е ангажирано толкова много, че като се отиде в къщи, родителите още, колкото е учило в училище, още толкова часа трябва да се занимават с децата. Нека всички да бъдат осъзнати отгоре до долу. Да, навсякъде, както казах, и частните училища имат програми, които са създадени от образователната система. Там плюса е, че там децата са по-малко, може да им се обръща повече внимание и така може да се контактува по-лесно с тях. Иначе всичките програми трябва да се изпълняват. Дали си в частно училище или в държавно, това е едно. Децата растат. Децата започват да бъдат забелязвани от треньори, които имат желание те да започнат да спортуват. Спортуването е много добра част от развитие на децата. Но, тук ще кажем едно, спорта трябва да бъде градивен. Той, когато е в състезателната си част, също така е една негативна конкуренция. Защо? Защото едно дете тръгва дали ще плува, дали бокс, дали футбол, дали нещо друго. Но то дали има данните за всичко това? Да, наистина треньорите са тези, които забелязват. Но нали знаете, виждаме и футболисти, виждаме и боксери, и всички. Не всичко е дадено на всеки човек. Те започват едни силови тренировки, което не винаги влияе добре на децата. На едно ниво спорта, както казах, е много добре. И всяко дете здравословно трябва да спортува. Здравословно. Но когато спорта е насилствен, когато започне до толкова се увлече детето, че на него му се говори, ти трябва да вземеш златен медал, сребърен медал, ти трябва да станеш това. И когато то не успее, какво става с нашите деца? Те се сриват. Те изпадат в тъга, в мъка, сами за себе си самообвиняват, самонараняват, самообиждат. Ето, детето е спортувало, толкова много е работило по себе си, но то не може. Всички, ако могат да станат медалисти, България, тя не, че нямаме много и златни и сребърни медали, но не всички стават. Децата от вкъщи трябва да бъдат подготвени, да нямат болната амбиция на родителите си, че ти, щом си спортист,
трябва веднага да вземеш медал. Не. Ти можеш да си спортист, ти можеш да спортуваш, можеш да действаш, можеш да ходиш на фитнес, на баскетбол, на волейбол, на всякакви такива занимания. Ако имаш дарбата, както е казано от Бога, ти ще станеш най-добрият спортист. Но ако нямаш, никога не трябва да се отнасяме към децата си с това е нараняване. Не, ти трябва да работиш, защото трябва да постигнеш това. Трябва да работиш, ама дали детето има тая сила, тая възможност, нека всички да бъдат осъзнати и родителската част, и учителите, и треньорите. Защото децата растат, те, както казваме, започват да сменят един спорт с друг, като смятат, че някъде ще успеят да вземат тези медали. Да, ще успеят, ако, както е казано от Бога, дай Боже всеки да успее. Но когато не успеят, ето къде е тази конкуренция, къде те изпадат в зависимостта от всичко това. И най-вече в негативизма. При тях започва стрес, страх, притеснение, отречение дори. Те започват да се чувстват, да се потискат толкова много и едва ли не смятат, че не заслужават, нали, да бъдат хора. Ма ти можеш да израснеш и да не си точно спортист, да си интелектуалец. Някъде другаде може да е твой потенциал, не в спорта. Така че нека всички да бъдем и родителите, да усещат децата си каква дарба имат те. Да, те могат да са художници, могат да са артисти, могат да са интелектуалци, могат да са всичко друго. И не спортисти. Да, нека да спортуват, нека да плуват, нека да се развиват, нека да имат добро здраве, да действат за здравето, но не за това, което родителя не е постигнал. Защото много често какво се случва в семействата? Бащата, майката са имали желание да постигнат някои неща. Бащата е искал да стане известен футболист, майката е искала да стане манекенка или каквото, не са постигнали. Започват да работят върху децата си, но децата нямат този потенциал, децата нямат това желание. Те тръгват, защото родителите са казали: хайде да им помогнем, хайде да ги успокоим, хайде да ги освободим от всички тези тежести, които те преживяват. Така че, родители, не че аз бих ви дала добрите съвети, но самите вие осъзнайте, вижте, разберете и преценете. Детето е ваше. Не на бабата и на дядото, да, то е внуче. На бабата и на дядото те трябва да се радват на внуците, но то е ваше, на родителите. Дайте им най-доброто напътствие, да бъде там, където е неговия верен път. И най-вече самото то да се избере пътя. Ако не иска да спортува, да тръгне някъде другаде, на други занимания, които ще му донесат радост и щастие. И сега ще стигнем в малко по-голямата възраст на децата. 7 клас. Толкова е важен този 7 клас, да ви кажа. И толкова много деца се сриват. Защото всяко дете иска да постъпи в много елитно училище. Вече тук имаме, нали, ако се учихме на АБВ там в детството, тук вече имаме много повече учени и напъстване. Но да ви кажа, и тук не трябва да има толкова голяма конкуренция. Елитните училища, който е за там и който може да постигне този успех, да отиде в елитно училище, чудесно и прекрасно. Нека да се развива. Въпреки че в елитните училища е много по-трудно и по-трудно се вземат оценки и така.
Обаче, ако не можеш да постигнеш успех за елитното училище, нека да влезнеш в някое друго училище. Всички училища работят, както се казва, нали, предварително казахме, по програми от Министерството на образованието. Навсякъде ще получат. Сега вече английски се учи почти във всички училища, защото по наше време нямаше английски език и се учеше на ограничени места. Имаше само френски и немски и това беше достатъчно. Сега има толкова много езици се учат и всяко дете може да избере къде и как да отиде. В кое училище има испански, в кое има френски, къде има немски, английски и да има развитие. И винаги си спомням, ще ви дам един пример. Не знам, толкова много ме е впечатлило от моето време, когато аз работих. При нас идваха деца на практика. Водеше ги една много красива учителка, която беше дъщеря на един професор. И тя точно това ни разказваше. Вика, и в нашето училище, което не е най-елитното, се изкарват много по-хубави оценки. Влиза се много по-лесно в университетите и децата са много по-здрави. Тази жена, светла и памет, отиде се някъде на 35 години, сигурно от рак, но тя казваше, знаете ли, явно тя е тръгнала по пътя на таткото и професора, както е, казва, не, това никога не би трябвало да се допуска за децата. Дайте им свободата, нека да разберат, нека с удоволствие да ходят на училище, там, където ще получат знанията. Ако се наложи по-късно, може да се направят някакви курсове, вече има толкова курсове. И тук, като казвам курсове, пак стигаме до конкуренцията. Много учители почват да дават частни уроци и се конкурират с кое? С образователната система, с учителите, които са в училищата, защото те всъщност, а и самите тези учители, преподават в училищата. Добре, ако там е преподаден материала добре, от добри учители и децата са го научили, те по-малко биха имали нужда от тези частни учители. Но явно това не достига и затова виждаме колко много ученици, когато трябва да влизат в висше учебни заведения, пък и за 8 клас, ходят на частни уроци. Това говори, че някъде в училищата, дали по невнимание, дали тази тежка програма пречи и те не са получили най-добрите знания. Пък вече другото и, както казах, зависи от потенциала на самите деца. Децата искат, но дали могат, колко им е дадено, как им е дадено и какво има някъде в мозъчните клетки. Нека всеки да получи това, което иска и да се развива. И казахме вече, стигаме и до висшето образование. И там също, нека да оставим, тук вече имаме не деца, юноши, съвсем осъзнати. Нека да ги оставим те да се изберат професията, без да се конкурираме, нито семейството, нито те помежду си да се конкурират, да кажат, аз сега ще влезна, компютри, английски и каквото и да е. Не за това, че тази професия е много платена и така нататък. Нека да осъзнават какво искат, защото когато работиш една работа и тя ти е дадена като желание, тя не ти е дадена, ти си е получил, ти тогава работиш в спокойствие, в мир със себе си, защото точно това е твоето. А когато ти работиш нещо, което си го изкарал, защото
там дали има външна намеса или не, защото някой така ти е посъветвал. Ти тръгваш да работиш, но всичко е с мъка. Всичко е с мъка. И затова много вече по-осъзнати тук децата, казахме юноши и вече пълнолетни, нека сами да ги оставим да избират своите професии и да няма тази конкурентност между този и онзи. Дали психология ще учи, дали ще учи философия, дали компютър, каквото и да са решили, но то да е лично тяхното, той да знае, че отива с удоволствие да слуша лекциите, че отива с желание да си изкара изпитите и ще отиде с желание да си намери работа. Нека да бъдем осъзнати всички. Казахме за спортисти. Ако си станал, ще станеш. Ако не, като станеш пълнолетен, ориентирай се някъде други. Защото те също страдат, стават пълнолетни. Искат да бъдат футболисти или искат да бъдат спортисти някакви елитни. Не им се отдава, не се случва. На различните състезания не получават това, което те искат. Те го искат, ама дали могат да го постигнат. Затова всяко дете, особено докато са малки, ние им даваме, но в един момент, като влезнат вече в 8 клас, мисля, че те сами трябва да мислят за тяхното бъдещо развитие. И особено когато станат пък 12 клас, да бъдат напълно ориентирани, защото ги чака живота. Живота ги чака, а живота е другата конкуренция. Ти вече ще отидеш на работа, а в работата също има конкуренция. Там започват младите, които отиват, те искат от първия ден, ако имат възможност, да бъдат на много такива позиции. Там се борят за позиция, ръководни позиции, да могат да бъдат ръководители, да бъдат началници и така. Да, но дали могат да бъдат това? Те са завършили, но трябва и една практика. Трябва да знаеш къде, как да постъпиш, как да работиш, как първо да контактуваш и с хората. Може би стъпка по стъпка трябва да се премине и там. Така е навсякъде, защото ти, ако тръгнеш и искаш тази позиция на началник, а не можеш да оказваш контрол върху хората, които са под тебе, ти не можеш да ги водиш и те всъщност започват да се бунтуват, не те приемат, ти започваш да се отчаиваш. Ето къде е конкуренция. Ти се конкурираш за това нещо, ти го искаш, но след това изпадаш в отчаяние, че хората не те приемат. И какво става? Пак, както казахме, припра на лечението. Ти се замърсяваш с негативизъм, с страх, с стрес, с притеснение, с напрежение, с безпокойство. И го носиш това нещо в себе си във времето. И след това виждаме как хората, млади се разболяват от какви ли не болести. А нали това е целта? Да не се разболяваме. Или пък вече другата цел ни е, ако пък се разболяваме, нека да имаме осъзнаване, че има методи, с които ние можем да се лекуваме. Ето тук е праната. Значи можем чрез праната да изкараме всички тези негативизми, които имаме, да си лекуваме страха, стреса, напрежението, притеснението, безпокойство, завистта, злобата, агресията, омразата, но има стъпки и в праната, по които ние трябва да преминем, за да можем да се научим пълноценно да лекуваме себе си и да лекуваме другите. Това е много важно. Ето, както казахме за позициите. Има няколко пъти го повторих, има много хора, които имат много хубав
интелектуален потенциал. Те не са да стават работници. Те не са да работят всякаква замърсена енергия, някаква обикновена. Затова тук вече малко се намесват и кастите. Значи кастите какво бяха? Бяха съсловие. Съсловие на хората. Има едно съсловие, да кажем най-ниското съсловие, това е на работници и производители. Тези хора в тези съсловия имат желанието само да работят. Те нямат желанието да вървят нагоре. Те се конкурират помежду си. Той е работник с другия работник, ти си така, аз съм така, помежду си, дразнят се, но те нямат желанието да надграждат. Те стоят там, в това съсловие. Това съсловие им дава и по-ниските заплати, по-неудовлетворени, но това е тяхното. Никой на никого не може да дава, нали, ние може да съветваме, но не може да задължаваш никой. Ако той иска, ще отиде, ще се учи, ще се издигне. Ето, децата им може да се издигат. Производителите, те правят толкова, да кажем, работниците произвеждат продукция. Тези земеделските стопани имат хранителни продукти, домати, краставици и всичко друго, но те нямат желанието да отидат и да ги продават. Те стоят там, те помежду се конкурират. В земеделието аз мога да получа много по-хубави, да изкарам много по-хубави домати, много по-хубави краставици, много като количество, много като качество и стигат до тук. И после търсят вече търговците. Да, но търговците какво правят? Търговците викат, аз ще дам тази цена, ма на тебе тая цена не ти знаеш, тя ти струва ниска. А ти, ако решиш сам да се развиеш, ще отидеш и тая продукция ще продадеш на пазара на цената, която ти искаш. Да, ако тя е много хубава, ти ще бъдеш конкурентен там с продукцията. Другата, да кажем, която търговците имат, може би от внос или от нещо друго. Но на тях, на едните им стига до тук. Аз ще го произведа, ще го дам. Не съм доволен. Наистина не си доволен и аз ти разбирам, защото твоята продукция, да кажем, може да е чиста, екологично чиста. Може млякото да е хубаво, но иди го предай, продай и всичко друго. А когато го дадеш на търговеца, ти си зависим от него. Той ти слага някаква цена и след това вече се го продава на цена, която той реши. Но това е търговеца. Това е знанието на търговеца, моженето и така нататък. Значи ти в единия случай, този, който беше на по-ниското ниво, се потиска. Ето ти пак наново идват онези замърсявани, уния болестни състояния и всичко друго. Защото да, аз имам продукция, на мен не ми се дават пари достатъчно и вече потискане. Това потискане те води до замърсяване и идва един период на заболяване, след като няма как. Търговица от своя страна, те започват, нали, както казахме, с надценка, с това, с това, действат тук и там и гледат да продадат продукцията. Вече ние сме тези купувачи, които може да преценим откъде и как да купиме и да благодарим, че все пак някой нещо ни поднася. Това е втората каста. Третата каста е управленската каста. Там са воини, управленци, а пък там колко конкуренция има, да ви кажа, там е най-голямата конкуренция. Защото какво става? Управленците кои са? А тези в Народното събрание кои са? Всеки иска да отиде там. Всеки се бори за пост. Всеки гледа
да застане на по-висше ниво. А дали всички са за това ниво? Дали всички, ето ние го виждаме, отиват там, управленци и върху гърба на хората ние усещаме как е. Дали е точно това, което ние сме поискали и сме им дали нашето доверие. Ето защо. И тук тази каста, тук вече хората трябва наистина да са много осъзнати. Те могат да имат образование, нали? Но трябва да имат и опит. Опит от живота трябва да имат. Трябва да знаят как да се ръководи една държава, как да се ръководи едно предприятие, как да се ръководи едно министерство, как да се ръководи всичко друго. И там събрани в Народното събрание, не един друг да се конкурира, тая партия с другата, пък с третата, с четвъртата. Не. Ако те искат да бъдат полезни за хората, трябва да имат градивна конкуренция. Всички да се съберат и да решат, ето ние се конкурираме в името на народа. Ние искаме да направим това. Всички ще направим това. А там е едно разединение, какво ли не. Същото и по министерствата, същото, нали, както казахме, управляващите. Насякъде е така. И затова казваме, това не трябва да се допуска. Не трябва, затова трябва да има осъзнатост. Тази дума много, на мен много ме допада. Какво значи осъзнатост? Да мислиме, да разбираме, да чувстваме в кое сме добре, в кое не сме добре, с кое ще помогнем на другия и как ще му помогнем. Ето това просто трябва много осъзнато да го имаме и да го разбираме. И последната каста, която е, това е духовната каста. Това са духовниците. Но когато говорим за духовна каста и за духовници, ние не визираме само служители или, както се казва, да кажем поповите, защото между тях има и много, които са много духовно издигнати, осъзнати и вървят по пътя към Бога, държат се там. Но има и много други, за които просто, както казвам, благодаря на Бога, нека да им дава ум и разум, да бъдат във връзка тези хора, да свързват с Бога, а не да бъдат връзката между Бога и между хората, които ходят там. Защото много духовници, този тип попови и всичко, дори ми е неприятно да го кажа, но те малко граничат с търговците. Затова искам тая каста да изчистя от такива и казвайки да имам предвид само онези, които са духовно издигнати, които милеят и имат връзката, чистата божествена връзка, и когато отидеш при тях, те могат да ти дадат най-добрия съвет, да те посъветват, да ти кажат какво да направиш, защото те имат точно тая светлина и чистота и лекота, която им идва отгоре. Благословени да са такива и нека хората, които стигат до там, да бъдат благословени от тези духовни служители. И така, преминавайки през кастите и през конкуренцията, ние стигаме и до това. Има хора, които не се конкурират. Да, но това са хора, ето точно такива, духовно издигнати хора. Те няма за какво се конкурират. С кой да се конкурира? Той иска връзката с Бога. Той няма защо се конкурира с Иван Драган Петкан или който и да е, защото той си има някакви по-ниши цели, по-материални цели, а човека от това висше общество няма такива цели.
После има и други хора, които работят за себе си, за да се издигат, но работят и за другите хора. Правят имат научни цели, научни проекти, изработват много хубави, дали било помощни средства, дали за хората и ги предлагат. Тези хора, те нямат конкуренция, няма за какво се конкурират, кой с кой да се конкурира. Той го прави първо за себе си, след това мисли за хората. Това е много важно. Да мислиш за хората и да си свързан с добри мисли с тези хора, а не да се конкурираш, както хората, както дадени предприятия. Това предприятие произвежда едно и също с другото предприятие, но те почват да се конкурират, да се борят едва ли не. Това е негативната конкуренция. А когато отидеш горе в това пространство, в оная светлина и когато този човек работи нещо, прави нещо за себе си, вижда, изпробва, че това нещо може да помогне на други хора, той започва да го дава и навън. Какво по-хубаво да служиш на хората, да си в това пространство, в служенето, прекрасно и чудесно. И затова ви казвам, хора, осъзнайте, да, не аз да ви давам съвети, всеки един от вас може да се даде съвет, да не се конкурираме излишно с никой. Това не ни води до нещо добро. Това ни води до там, че ние самите изпадаме в напрежение. Пак повтаряме тези думи. В страх, в стрес, в потиснатост, в отчаяние и влизаме в депресия. А знаете ли какво е тая депресия? Когато човек влезне в нея, това е такова тежко заболяване, неосъзнато или осъзнато. Оттам не можеш да излезнеш, ако сам ти не си помогнеш. Защото да, медицината помага, лекарите помагат, но те помагат така, че те потискат този симптом, който го имаш на депресия. А хората нямат нужда от потискане, имат нужда от лечение. И затова искам да ви кажа, нека да не се стига до депресия, въпреки че с праната депресията се лекува. Но, както казах много пъти, там трябва да го изучиш това нещо. Между праната и медицината няма никакво противоречие. Никакво. Те на едно ниво си помагат. Ако едните могат да те освободят от депресията, другите ти дават лекарства, там може някакси да се синхронизират и да се оправят нещата. Другото, което е, толкова често се вижда паник-атаки. То стана модерно да се говори за това нещо. Паник-атаки. Защо се получават тези паник-атаки? Точно за това. Защото хората искат да се конкурират, искат да получат най-доброто, искат да минат в едни нива, където се чувстват най-добре. Има едни нива и това е качествата на хората, ги водят там, това са гуните и най-ниската гуна е тъмнината. Там си в една тъмнина. Хората, когато не могат да прогледнат, не могат да говорят за доброто, те стоят там, а там е много трудно. Там са и наркоманите, и болните, и хората, които са в затруднение. Нямаме нужда да сме там. Няма нужда. Никой в този живот не трябва да бъде там. Нека да бъде издигнат малко по-нагоре. А по-нагоре е Раджагуна. Раджагуна беше онова място, където хората имат желанието за надмощие. Те са
повече искат да имат материални цели, да имат коли, да имат къща, да имат... Нищо лошо няма в това, но в тях става едно напрежение, един бунт, защото всичко искат да имат. Стигат пак до материалното и пак на едно ниво се мъчат. Нека да и те искат да живеят в мир, но тяхното вътрешно аз ги кара те винаги да бъдат в това напрежение. И последното, което е сатва гуна, там е това светло пространство. Както говорихме одеве духовенството, там усещаш оная любов, онова желание за живот, да ти е леко, да ти е спокойно, да ти е уверено, че ти на този свят тук и сега имаш нещо стабилно. Да, не винаги материалното е най-доброто за нас. И за това бих ви казала, бъдете, пак ще се повторя, осъзнати, осъзнати, осъзнати. И нека да работим по добродетелите. А добродетелите, по които може да работим, това са любяща доброта и ненараняване. Е първата добродетел. Ако ние имаме тая любяща доброта в нашите сърца, ние може да я даваме на всеки един и можем така да правим, че човека да не бъде наранен, а да може да усеща тази наша любов и тази наша светлина. Втората е щедрост. И всеки човек има тая щедрост. И би трябвало да я има. За да може да дава в щедростта, това е толкова важно и не присвояване. Няма смисъл нищо чуждо да бъде твое. Твоето дай на хората. Ти тогава ще бъдеш в тая светлина и чистота, защото ще знаеш, че си дал нещо на другите. И третото е честност и не мамене. Ако ти си честен и не мамиш хората, ти няма да имаш тая зависимост от конкуренция, тази негативна конкуренция. Ще живееш в светлината, в лекотата, в чистотата и по този начин ще бъдеш един здрав, силен, щастлив човек. И нека да си пожелаем и всички накрая да бъдем здрави, да сме силни, да сме щастливи, да сме спокойни, да сме уверени, както казвам, уверени в нас, уверени в хората около нас, да има мир и разбирателство, да има уважение и любов. Ето тази любяща доброта да бъде сред нас. Така че нека да бъдем благословени всички, нека да живеем в мира и в любовта. Благодаря ви много на всички вас, които бяхте днес с мен тук и сега. Благодаря и на всички. Благодаря и на вас, които бяхте пред екраните. Радвам се, че и този месец бяхме в заедност и че направихме една, поне за мен така, полезна и хубава лекция. И до следващия път с усмивка да се разделим и с много надежда за радост и щастие, за мир и любов и за градивна конкуренция и никога негативна и зависима конкуренция.